Здравейте отново, любители на баскетбол. Връщаме се в залата Свети Георги от София да проследим и второто по време на двобоя, отложено от 11-тия кръг на регион Запад, а Българска баскетболна лига между Политехника и Локомотив София. 30 на 24 за домакините, които днес са в бели екипи, Локомотив София в червено. Съди на тази среща Славчо Нучев и Иван Илиев, делегат на Българска федерация баскетбол Любомир Амьорков. Както виждате, въпреки по-доброто си представяне и по-предното си класиране, Локомотив София е в ролята на догонваш в момента. На 8 място са железничарите, 5 победи и 3 загуби. На 13-то са Политехника, само с една победа и 8 поражения. И актив от 10 точки. Но 6 предина до момента за състава на Политехника. Отлично изпълнение сега и 3 точки за железничарите. Отново Даниел Запрямов, който вече има 10 точки, най-резултатния от всички, но малко трудно да кажем с 10 часа най-резултатния, но след 20 минути игра е още повече, че и днес явно няма да наблюдаваме трицифрени резултати. И веднага връща тройката Николай, т.е. Георги Михайлов е това, който бележи нови три точки. Статуквото е възстановено 33 на 27. Отново Запрянов, определено силен матч за него. Асен Попов най-високия на терена, 210 см. Още една тройка за Локомотив. Но тук, ако не се лъжа, Минко Цветанов бе това, който порази целта. 33 на 30. Интересно започва тази трета част с три поредни тройки. Боби Петров, това е когото следим под лупа, но днес не му върви стрелбата, както преди два дни. Като отбеляза за още веднъж, ще повторя и ще по третия 10 тройки и завърши с 50 точки. Рядко срещано в баскетболната действителност у нас, като говорим за действителност, току-що на полувремето разбрах, не знам доколко е вярно, че наставника, старши треньор на Черноморетича Галин Стоянов Патрика е заявил, че ще подаде оставка след драматичната загуба от Ямбол тази вечер. Другия въпрос е дали ръководството начало с доктор Ганчев ще я приеме. Явно може би афектирано от загубата. Срещу пяк съперник, знаете, че Черноморетича, Ямбол и Спартак Плевен са на последните три места с по две победи и 8 загуби. Още едно добро изпълнение тук. 35 на 30 на опитния Орлин Атанасов. Поддържат някаква разлика от 5 точки. Домакините вече 3 минути от началото на третата част. Пореден опит е вече, да, наистина попрекалиха малко с стрелбата от тази зона. Минко Цветанов отново си пробва късмета. Този път му изневери. Георги Михайлов тръгва сега. Иван Петков. Не се движат много играчите в бяло. Този път под кошието Антони Стамбулийски, който сега получава. Бори се там, но крачки направи, тъй като на няколко пъти се му гледа за свободен съотборник и се забави да подаде. Пак да кажа, че опитният Михаил Капитанов, така, който слага ред като най- така с голям опит плеймейкър. Атанас Даракчиев също отсъства. Украинеца Витарий Телчаров и още двама, Мартин Златков и Димитър Талов, които са участвали в предишните двобои. Още две точки сега. Минко Цветанов на приливи и отливи бележи и пропуска. Сега в случая реализира. Добре се промъкна там под коша. 35 на 32. И този матч доста завързано върви. Иван Петков е оставен на тройката. Трета за него. 38 на 32.
Запрянов. И на него му върви стрелбата. Този път пропусна обаче. Не успя сега да овладе топката. Хубаво Георги Михайлов. Придърпа едно с крак игра. Това му обяснява в момента и Орлин Атанасов, капитана на тима. Да бъде по-внимателен. Освен Атанасов, с 3 Михайлов, 7 Петков, 10 Боби Петров и номер 2 Антони Стамбулийски. Са играчите в бяло за Политехника. За техните съперници 51 Митко Цветанов, 77 Радослав Колев, 13 най-високия на полето Асен Попов, 210 см с номер 3 Николай Георгиев и 6 Даниел Запрянов. Колев сега успя да вземе борбата тук. Запрянов тръгва и той на атака. Фаулиране, не успя да реализира. Запрямо в има вече и 7 борби под коша спечелени. Бележи 11-та точка. 38-33. Точен е при втория си опит. Отново признаната е намалена само на 4 пункта. Полза на Политехника. Да видим сега какво ще измисли Стамбулийски. Нямаше кой знае колко варианти. Михайлов е играл последен с топката. Точно така за Локомотив София и тя. Определено коректен двобой. Нямат работа и Славчо Нучев и Иван Илиев. За Политехника виждаме, че го няма руското попълнение Максим Лезгинов, който обикновено така влизаше като помощен играч, както и Найден Найденов отсъства, другия опитен плеймейкър Петко Петков, също така доста атрактивния Омар Уалид Елаюби го няма, тежкото крило. Даниел Димов, Никола Ангелов, Георги Павлов и Стефан Мълзев, които по-рядко се появяват, но може да обобщим, че и двата отбора има основни единици, които липсват. Така че треньорите трябва да се съобразяват с това, което имат на резервната скамейка. Сега Минко Цветанов има възможност той да увеличи актива си. Пропуска обаче. Коригира се при втория опит. 38-35. Боби Петров. Наистина явно с по-други функции натварен в днешния двобой. По-организаторски и асистентски, ако мога така да се изразя. Според съперника зависи кога явно преценяват от щаба дали ще се нагърби той изцяло с реализаторските умения. С сирената буквално изстреля, но пък и не точно бе. Попов взе борбата там. И той е с 7 борби, както и Запрянов. 7 има и Орлин Атанасов. Тримата са най-изявените бойци в подкоша. Късмет сега за Асен Попов, че топката срещна крака на Стамбулийски. След 26 минути игра, 38-35 за Политехника срещу Локомотив София. Много хубаво изпълнение, като по-учебник на Радослав Колев. Само дето не успя да реализира. Красиво, ефектно, но не е резултатно. Отново Стамбулийски. Но що се отзова толкова често и той на върха на атаката. Сега обаче бе изведен страхотно от Иван Петков. Нови две точки за Стамбулийски. 40-35. Асен Попов. Нарушение на Асен Попов в нападение срещу влезде преди малко. Това е Теодор Атанасов, ако не се лъжа с номер 13. Точно така, също опитен играч.
И отново. Точно така, прекъсване за червените. Веднага бърза атака след прекъсването за Политехника. Не успяха да я реализират и сега възможност за Локомотив. Без проблеми този път. 40 на 37. Много малка е разликата между двата отбора. Може да бъде наваксена и много бързо стопена и да се направи обрат. Хубаво изведен под коша Стамболийски. Белеви 1-2 точки. Вече 7 за него. 42 на 37. А преди малко Запрянов отново увеличи актива си на 14 и 7 борби има той. Радослав Колев сега. В момента да анонсирам, че в днешната програма в ефира на BeOne Bsport TV ще наблюдаваме и още един двубой. Той само че е от регион Запад, но в вторият ешелон между съставите на Food Court, един от лидерите на второ място, с 9 поредни победи и състава на симпатичния тим, бих казал, на Волтрон. Ворен от нашия колега и приятел Константин Касъров. Така че ще имате кратко време за почивка след края на тази среща между Политехника и Локомотив София. Отново от залата Свети Георги. Два мача на живо в ефира на BeOne Bsport TV. Теодор Атанасов сега към Стамболийски. Иван Петков. Доста лесно успяват да стигнат до стрелкова позиция. Сега обаче страхотно Запрянов, мисля, че бе това. Далеч по-низкият Запрянов, който е 195 см. Успя да спре Антони Стамболийски и то много чисто. Две минути до края на тази трета част след нарушението на правилата. Високия Асен Попов ще изпълнява сега. Центъра на Локомотив. Точен е при първия си опит. Осма точка за Попов. На 38 е резултата. От много трудна позиция опита Теодор Атанасов. Не се получи. Запрянов към Колев. Сам под коша. Добре се измъкна и бележи Радослав Колев. На 40.
Доста смени направиха, пуснаха отново младежите на Локомотив София, юношите по-точно. Орлин Атанасов трябваше да стреля, тъй като изтичаше времето за атака на неговия тим. Много трудна ситуация. По-скоро така наречените задължителни стрелби. Не успяха сега да се възползват. Има ли нарушение тук? Иска Николай Аладжов. Какво е решението на съдите? Ще се консултира с съдийската маса. Джоб сега бележи още две точки. 44 на 40. Минко Цветанов нарушава правилата в нападение тук. Доста бе набрал скоро с играча с номер 51. 47 секунди до края на тази трета част, която така е сравнително равностойна до момента. 14 на 16 за Локомотив София, но все още благодарение на предната си от 6 точки на полувремето, Политехника удържа аванса, както почти винаги всичко ще се реши в последните 10 минути. Сега отново заради тази пуста пандемия. Знаете, че няма ги момчетата с парцалите, които чистят настилката и виждате какво се принуждава да правят състезателите със своите маратонки и кецове. Тъй като има опасност някои от тях да се контузи, но да се надяваме още веднъж да си пожелаем това да приключи колкото може по-скоро и отново не само да има деца, които чистят настилката и публика в залите. Теодор Атанасов. Към Орлин Атанасов, капитана. Добре, сменя посоката сега към Аладжов. 3 секунди до края на атаката. Отново трябва да се нагърби някой с стрелба. Опита с таблото Стамбулиски. Много на време обаче и браво на Антони Стамбулиски. 9 точки вече за него. 46 на 40. Не успя, но пък си взе веднага отскочилата от таблото топка Теодор Атанасов. И край на третата част при резултат 46 на 40 за Политехника срещу Локомотив София.
край на кратката почивка и начало на финалната четвърта част между съставите на Политехника и Локомотив София, наистина с малко странен резултат, 46-40, но предимно битка на игралното поле. Две точки бележи капитана на Политехника Орлин Атанасов, 48-40, с което става и най-резултатният своя отбор с 11 попадения, той има и 7 борби на своята сметка. Иван Петков е с 9, Стамбулийски с 8, Михайлов 7 и Боби Петров само с 6 точки. Казвам само, тъй като преди 2 дни реализира 50. За Локомотив София на всички до момента е Даниел Запрянов с 14 попадения и 7 борби. Центъра Сен Попов е с 8 пункта и 10 битки под коша. Минко Цветанов с 8 попадения. Бележи Орлин Атанасов. 12 точки вече за него. 49-40. Най-голямата разлика, между другото, от началото на тази среща. Много хитър пас сега, как ще го разиграят. И младият Цеков. Тук не успя да задържи топката. Да видим кои са другите в стартовите 5. Виждам, че в игра си проявява не кой да е, Иван Тилев. Голямото име в отбора Локомотив София на 41 години. Центърът играл за Спартак, за ЦСКА и за къде ли още не е в Националната баскетболна лига. Сега Вин Георги Михайлов обаче опитва тройка, не успя. Възможност за Локомотив. Отново Запрянов бележи 16-та точка за него. 49-42. Запрянов, видяхме. Иван Тилев с номер 1. Много хубав финт. Тук и нови две точки за домакините. 51-42. Високия Асен Попов е тук с номер 13. От младежите е Цеков. Нарушение в нападение отсъдено сега на Запрянов. Не е съгласен сега Иван Тилев с това отношение, но това решение на съдиите по-точно. Трябва да се съгласи в крайна сметка. Отново смяна в състава на Политехника. Ангел Тодоров бе за малко на терена. Сега е заменен от Иван Петков. Останалите са Боби Петров с 10. Капитана Орлин Атанасов с 5. Аладжов с 11. И Георги Михайлов с номер 3. Не се разви тази атака добре. Не знам каква бе идеята, но не се получи. Отново ще опитат тройка и го правят. Отлично изпълнение тук. По фланга 52-45. За момент близо двуцифрена бе станала предината на Политехника, но бяхте, че е Локомотив. Орлин Атанасов сега от тази позиция да видим дали ще успее. Не успя да вземе борбата, но в крайна сметка Иван Тилев е играл последен с топката. Продължава нападението на Политехник. Не се получи тази стрелба. Отново към Запрянов. Иван Тилев сега да видим дали той ще открие своята сметка. Не успява в този случай. Времето работи за Политехника, затова и не бързате в това разиграване. Малко трудничко там на Ладжов срещу високия Тилев. Много мал шанс за домакините. Тилев е 205 см. Николай Георгиев към Минко Цветанов. Не успяха сега и отново Орлин Атанасов взе битката. Не бързат домакините. Паралелно по-спокойно, макар че никак не е сериозен аванс им, но Боби Петров с номер 10. Както ви казах, вече днеска с по-различни функции.
крайна сметка реши да стреля от зоната на тройката Иван Петков. Този път не точно. Отново Иван Тилев. Сега ще успее да видим при втория си опит. Отново несполучлив. Запазиха владението. Николай Георгиев опитва нова тройка. Да, и опитват се да пестят и секунди червените. Тъй като изостават в резултата. Има много време, разбира се, до края. Повече от 6 минути. И ново прекъсване в боя. Край на прекъсването, да видим сега дали от наказателната линия ще успеят още да стопят пасива. Не успя Николай Георгиев, но пък Попов взе борбата и не само вземи и бележи нови две точки за него. 10 точки за Асен Попов и 14 борби. Ето първия съседател с дабл-дабл в днешния двубой. Николай Георгиев нарушава правилата сега. 51 на 48. Точно 5 минути до последния сарийски сигнал, така че всичко е възможно. Всякакъв изход в този двобой. Силен матч за капитана на домакините днес. Този път обаче не бе точен от тази линия. Много пропуска. И нали при последния опит ще реализира. Прави го. 13 точки за него. 52 на 49. Много неуспешна атака за червените. Иван Петков сега разконцентрирана за момент и видяхте как само за миг загубиш. Ще успеят ли обаче? Пропусна Минко Цветанов там от много изгодна ситуация и сарийски сигнал сега. Много, много грешки, много елементарни такива пропуски, които наглед не би трябвало да затрудняват, но не знам поради каква причина пропускат в много лесни ситуации. Тилев. Най-после се разписа и Иван Тилев. 52 на 51 са точките.
Отново здрава борба. И нарушение тук срещу Николай Георгиев. Трети фаул на Николай Аладжов. И сега ще има възможност бора на Локомотив София не само да изравни резултата, а и да излезе напред, ако разбира се Николай Георгиев е точен при двете си изпълнения. Пропуска първото. Бележи второто, изравнява резултата. 52 на 52, 4 минути преди края. Всичко започва от начало. Така че въпреки, че водеше почти през цялото време на двобоя, отбора на Политехника така позагуби крехкия си аванс и сега възможност за Локомотив пък да направи пален обрат. На кого ще издържат не само физическите, но и психическите сили. Отлично попадение тук на Георги Михайлов, който днес и той не е на познатото реализаторско ниво, но 9 точки само за него. И тройка сега за състава на Локомотив. 54 на 55. Отново железничарите с сини гърди напред. Пасът бе към Аладжов, но добре се справи тук. Защита на Локомотив, така че до последно явно ни очаква драма в последните секунди тук. Имат още 10 секунди за атака Иван Петков. Бой Петров и той не рискува да стреля. В крайна сметка не успяха, но от борбата е отново за Аладжов е взе топката. Пореден опит за тройка, отново неуспешен. И Иван Тилев слага край на тези напани на Политехника. А след тройката на Николай Георгиев, сега отново той атакува и отново е фаулиран. Дали пък не се поизмориха играчите на Политехника? Изпускат инициативата. Смяна в техните редици. Ще напусне Георги Михайлов. На негово място Теодор Атанасов. Най-опитният е фаулиран Иван Тилев. Не успя при първия си опит. Той съвсем малко е, отскоро е на игралното поле. Предполагам се, още не е загрял както трябва, но благодарение на големия си опит би трябвало да реализира поне един от двата наказателни удара. Прави го при втори опит. 54 на 56 за Локомотив. Нарушението е сега на Тилев. Отново съдийски сигнал. Да, в тези последни две минути така ще бъде явно. Накъса на играта. Точка за точка, кош за кош. И на когото нервите издържат. От двата отбора, а и силите, разбира се, макар че има достатъчно смени, не мисля, че има някои застрашени да ви с по 4 фаула. Запрянов взе борбата сега, в силен матч за него. Значи 8 или 9 борби, близко до дабл-дабл и той, това не е толкова важно случая. Тройка сега отново, тройка за Локомотив, 54 на 59 и прекъсване 2 минути преди края за състава на Политехника. Thank you.
Край на това прекъсване. 5 точки пред нея за Локомотив София. 2 минути до края. Да видим, ще издържат ли железничарите. Със сигурност по-недоволни би трябвало да са домакините от Политехника, които водеха почти през цялото време. И да само последните няколко минути отстъпиха инициативата и преднината си в резултата. И сега са в ролята на догонващи. Трябва опитат всичко да видим. Ще решат ли на тройки или на по-сигурни завършващи подавания. Може би Бой Петров да се нагърби. Може пък да не се чувства и добре. Не знаем какво е състоянието. Нова грешка сега и възможност за червените. Минко Цветанов този път се отказа. Явно може би ще спечелят някоя друга секунда. Иван Тилев е фаулиран случая от Теодор Атанасов. Минута и половина до последния сигнал. 5 точки пред няма за Локомотив София. Да видим дали ще им бъдат достатъчни. Сега Тилев може и да ги увеличи. Най-резултатни до момента за Прянов и Цветанов за железничарите и капитана Орлин Атанасов. С 16, 14, 13 точки виждате, че няма някакви супер големи постижения. Но точкови актив е разпределен между доста играчи. Да видим сега обаче Тилев какво ще направи. Бележи 60-та точка за Локомотив. Георги Михайлов се завръща. Явно той ще завърши матча. Петков му е дарена почивка. Кул отбележи и втория. Доста трудно става за Политехника в тези последни 90 секунди. Прави го Иван Тилев. Да, тъй като бе фаулиран на границата на тройката. Си има възможност и за третия опит. Да видим сега. И този път е точен. 54 на 62. 8 точки пред няма за Локомотив. Много, много трудна задача за Политехника. Труден ребус, но сами са си виновни. Не знам, не издържаха физически или психически. Изпуснаха инициативата и въпреки добрата и силната игра на капитана си Орлин Атанасов, нещо се пропука в техните редици последните 2-3 минути. Но все пак нищо не е загубено. Разбира се, с една бърза атака и няколко тактически, може би, отигравания. И отново прекъсване. Сега ще има вече и надхитрене между двата щаба. Да видим сега какво ще направят играчите в бели екипи. 54 на 62, 8 точки. Ще могат ли да направят малко чудо, бих казал, за да още с първото подаване Теодор Атанасов. Явно би се предали вече. Много добро изпълнение отново на Запрянов, който бележи 18-та си точка. 54 на 64. Почти невъзможно става вече задачата на Политехника. Бой Петров далеч-далеч от това, което бе преди два дни. Опа, казваме, матч с матч не си прилича. Но става точно минута. Сен Попов на тройката и бележи центъра на Локомотив, с което мисля, че слага точка на спора вече.
54-67. 13 точки за една минута няма как да бъдат стопени. Така Локомотив София ще прибави нови две точки към актива си. Ще събере 15, с което ще се приближи до челната петица. Да, мисля, че отбора на Политехника вече тотално свали гарда. Още две точки на Запрянов. 20 вече за него. Най-резултатния с също така и 8 борби. И след като матча вървеше кож за кож, виждате в последната минута 2, 15 точки преднина за сега на тройка на Орлин Атанасов за самочувствие. По-скоро капитана, 16 попадения за него. 57-69. Последни 20 секунди. Ще има ли атака? Неточна стрелба. Бълби Петров. И мисля, че ще остави топката на центъра. Точно така. Ето това е крайният резултат. Локомотив София победи с 69-57 състава на Политехника, след като изоставаше през целия двобой. В последните няколко минути железничарите обаче натиснаха и след като спечелиха тази част с 29-11, забележете, напълно логично е да триумфират за шести път в първенството. Шеста победа за тях и се изкачват нагоре в класирането. За Политехника това е девето поражение и ще останат на 13-та позиция. Отново с 11 точки. Най-резултатни за домакините. Капитан Орлин Атанасов ще отличим с 16 попадения и 9 борби. 9 за Иван Петков. Толкова има и Михайлов. 8 Стамбулиски. 6 Боби Петров, който днес нямаше ден. За Локомотив София над всички Даниел Запрянов с 20 точки и 8 битки под коша и центъра, разбира се, трябва да отличим Асен Попов с 13 попадения и 14 борби. Дабъл-дабъл за Асен Попов. Единствен стигнал до това постижение. Минко Цветанов с 14 попадения. Още веднъж Политехника Локомотив София 57-69. След кратка пауза отново ще се върнем в залата Свети Георги, за да проследим и втория двубой в ефира на Биоамби Спорт тази вечер между съставите на Фулт Корт и Волтрон.